Тя е моята река. Тя е моята най-близка приятелка повече от 10 години. Моя кума, най-грижовния и отдаден човек, когато познавам. И ето го него. Случи се. Защото го заслужава. И той нея. Защото има хора, които правят нещата да се получават. Хора, които проправят пътя. Хора, които внасят положителната разлика в живота ни. Хора, които ни карат да се усмихваме. Хора с чар, интелект и мъдрост, които успяват чрез силата и куража си. Хора като вас.